Уважаеми колеги, сега ще подложа на гласуване предложенията за председател. Уважаеми колеги, имаме един председател предложен. Той е от парламентарната група на Патриотичния фронт. Това е господин Валери Симеонов. Така че ще го гласуваме в момента него като председател. Моля, режим на гласуване. Избираме господин Валери Симеонов за председател на анкетната комисия. Моля, прекратете гласуването и обявете резултат. Гласове 150, за 110, против 20, въздържат се 20. Предложението за председател на комисията е прието. По групи, моля, покажете резултат. Сега по постъпване, по реда на постъпване, ще предложа гласуване на заместник-председатели. Гласуваме кандидатурата на народния представител Методи Андреев за избор на зам-председател на комисията. Моля, режим на гласуване. Успяха ли всички колеги да гласуват? Моля, прекратете гласуването и обявете резултат. Гласове 145, за 98, против 42, въздържат се 5. Предложението е прието. Гласуваме предложението за господин Антони Тренчев да бъде заместник-председател на анкетната комисия. Моля, режим на гласуване. Прекратете гласуването и обявете резултат. Гласове 134, за 78, против 31, въздържат се 25. Предложението е прието.